роби в Филипопо и Упия в Алталия. Съжалявам, най-добрата стока беше продадена, но успях да забаза за вас няколко бисера, които спокойно може да купите и да разчитате на думата ми, че тези роби ще служат прекрасно във вашето домакинство. И така. Бетина. Млада, красива девойка, отвлечена от северните провинции. Никой не знае с какво може да бъде полезна, но все пак може да я обучите на всичко, което ви сърце желая. И така, като начало, първоначална цена 30 сестерци. 35. О! Тук е Авел Вители, нашия едитор, който харчи маса пари за роби. Но тази цена, която дава, е просто смешна. Ма тя е млада и неопитна, казвам. Млада и неопитна, но много красива. Изключително красива, драги. Ела, погледи. Нека да погледам как се Погледи. Погледи какви коси, погледи какви здрави зъби има. Да, здрави зъби. Достатъчно силно имаше ръцете. Е силна, силна, много е силна. Може да глади. Достатъчно, драги. Може да работи в домакинството. Може и да пее. Може и да пее. Я пее пари. Стига сега, тя се срамува. Ще пее само на ушенцето на благородния Вители. 43 от мен. 43 сестерци вече надават срещу тебе. 45 тогава. Това не е цена. Добре. Това не е цена. Аз съм те измамил. Аз? Ти? Какво ти продадох? Продаваме по-старо момиче, отколкото ти бях поръчал. Продадах ти едно здраво говедо, което чукаше в кариерите ти камъни. Не, беше момиче. Чукаше! Чукам като момче. Нищо не чукаше. Драги. Не. Не се скъпи. Не се скъпи. По злато стъпваш. Не знам. Гледай стока, гледай стока, гледай стока. Гледай красота. Гледай красота, виж зъбите, виж. Се. Губиш, драги. 60 не е цена. Добре, 65 тогава. 65 сестерци първи път. Втори, има ли някой? Слушай, 70 сестерци вече надават. 70? Аз съм се заплюла. 75. Значи имаш парички, драги. А се стискаш. Гледай каква стока, гледай каква красота. Колко пари? 80. 80 сестерци. Заради доброто ми приятелство, не за друго. Драги, колко неща съм продал на тебе. Колко вещи, колко роби. Кажи, не си ли доволен? До някъде. До някъде не е отговор. Много си доволен, но премълчава, за да смъкнеш цената. Уважаеми Авел Вители. Така е, приятел да знаеш пазарлъка. Да, естествено. Добре, колко каза? 80. 80 сестерци. Първи, втори път. Продадена. И пълна. Златни ръчички, може да бродира, може да шие, може да готви, може да мие посуда, може да бъде в угода на господаря. А да свири на арфа може ли? Не! А в угода на господарката? В угода на господарката също. Добре. Значи се замисляме. И така, първоначална цена 30 сестерци. 40. Бих очаквал поне двойно. 45. Да надаваме обратно. Да стигнем до асове. За тази красива стока. Колко да е красиво? Бих поискал динари, драги. Очичките да видим. Очичките и шарят. Добре. Зъбките й са здрави, ръцете силни, не умаляват. Не е необходимо да ги сменя. Добре, за доброто ми приятелство 50. 50 сестерци. Стига! 70. 2 динари. Дай ми. 3. 5 динари. Домина? Аз казах
О, това е песен за моите уши, но недостатъчно за това момиче. 85. 85, сърцето ми боли за тази ниска цена, но бих се съгласил. Бих се съгласил, ако няма друга цена, благородни вители. Ние да кажем 90. Заради доброто ни приятелство, не за друго, както знаеш. Стига, пазари са по-зле от евреи. 95. 100 динария вече имаме. Или 100 сестерци. Сестерци? Кой ти казал денари за тебе 100? Аз помислих, че са динари. Много мислиш. Ти не ошелека. Ти си Гладен работърговец с денари са нова. Аз съм скромен роботърговец. И така? 110. 110 сестерци първи път. 120. 120 имаме. Може да шие. Може да бродира. А за какво я искам? Това е Домина. Успешна сделка. Успешна сделка, 130 сестерци. И сега остана Биндина. Малко дребничка. Ще порасне. Ще работи. Ще е за радост на господаря или господарката. Дребничка, но необучена. Необучена така е. Ами вие обичате необучените, за да може да ги обучите. Янина, покажи си зъбите. Покажи си зъбите. Може и така. Може и така. Здрави зъби, здраво тяло. Нали така? Първоначална цена 25 сестерци. Скромно. Скромна, драги. Зимия. 30 сестерци вече имаме. 35. 35? Да чуя. 45. 50. 50 сестерци вече имаме. 60. 60 имаме. За 55. 65. 70. Хайде, погледнете го. Красиво, младо Там създание. се чу 200. 200. От този район се чу 200. 200 сестерци. Кой ги дава? Нека го видя. 200 сестерци. Покри се веднага. Лъжат! Някой те е излагал, драга Домина. Аз мисля за теб, защото ти мислиш за мен. Естествено, такава стока бих ли докарал, бих ли те излагал? Ела пи. Погледай. Ръчички, зъб, лавица, телце. Какво искаш повече? Избрала съм си друга вече. Вече избрах. А за другото, ако не ви стигат парите, просто не надавайте. от мен. 75 сестерци вече имаме. Домини! Хайде, господарки, надавайте, не се срамувайте. Биндида е местна девойка, знае езика ви. Красина е на ваша богиня. Добре, 75 сестерци първия път. 80. 80 сестерци! Ти лукавия вълвители! Криеш кисията до последно. Много ясно. 85. 85 имаме вече. 90 сестерци вече има. А вълвители? 92. 95 имаме. Лоши хора. 97. Виждаш ли докъде стигна? 100! 100 сестерци. 102 сестерци вече има. Варвари. Варвари сте каза. Обижда. 105. Надавайте срещу него, намразете го. Оля? 107 сестерци. Това е добра цена. 110. Но ушите ми още не чуват желанието от мен сума за това прекрасно съзнание. 110 сестерци вече имаме. 112 сестерци. Вълвители. 113. 103.
И един аз искаш отгоре, нали? 115 сестерци. Не се срамувай, покажи какво можеш. Да танцувам, може ли? Не чувам? Да танцувам, може ли? Вероятно да. Не. Защото няма подходяща музика и за танца плаща. Май бедро дойде. Да, дойде. Добре, 125. 125 сестерци първи път. 127. 130. Имате ли ги в наличност? Може ли да ги видя? Левтерци. Левтерци! Да, това е добър звън 150. в моите уши. 150 сестерци вече имаме. Първи път. 153 сестерци. 153 сестерци. Първи път. Втори път. Плаща. Айде! Вече имаме продажба и в публиката. Това създание, гладиатрикса Бадъмба, спечелила битки в Улпия Пауталия и Филипопо, дори срещу мъже гладиатори. 10 динария. Първоначална цена. Като каква се състезава тя? Я обясни. Състезава се, драги Ава Вители, като купломак. Куплет с две думи. С две думи, с една дума. С една дума, добре. Я да видим ръчичките. А би ли обяснил за публиката какво означава това? Купломак е гладиатора, който се бие с щит. Това е за публиката. С щит и копие. Много изгодно е взех и изгодно ще я продам. Но 10 динария не е цена. 300. Гледай лошо. Не гледай лошо. 50 динария от мен. И твоя реч ще дойде. Драги. 50 динария от мен. 50 динария. 60 динария. 65 динария. 70. 70 динария. 75 динария. 80 динария вече имаме. 90. Това е добре. 5. Губиш, драги. 90. 90 динария. 95 динария. Само 5. 100 динария. Това е вече сума. 120. Тя може да ви донесе много пари още в първата си битка. Отрязани китанци. Зная поне за 3 противници, които е убила на арената. А колко е победила, сами боговете знаят. 125, ай. 125 динария. 150. 150 динария. Вече мислите положително. 170 динария. Погледни я, Ава Вители. Домина, погледнете я. А какво да ви... Единството, което виждаме е една туника и едни крака. Събличи се. Виждате, какво виждате? Една туника, нищо повече. А сега какво виждате? 180. Какво виждате сега? 200. 200 динария! Цената си вдига много бързо. Знаете ли колко кръв има по ръцете? 3 убити противника на арена. 205 тогава. Победи. Надавайте, драги! Какво чакате? 205. Ничук? 205. 205 динария? 220. 220 динария? 250. 250 динария? 260. 260 динария? Първи път, втори път, трети път, Ава Вители печели. И ще заложи на мен. И ще заложи на нея. Гладиатрикса негова си вече.